След трагедията във Франция има опасност парите по оперативните програми да бъдат орязани, се притесни вчера премиерът Бойко Борисов. Той смята, че те ще отидат за инвестиции в повишена сигурност. Има ли основание да се тревожи? Питам Антони Тренчев, депутат от Реформаторския блок и Комисията за контрол на еврофондовете. Здравейте! Добър вечер! Господин Тренчев, има ли наистина връзка между последните терористични атаки и еврофондовете? Какво има предвид? Те не са ли строго фиксирани предварително и не подлежат на промяна? Според мен ключовата дума, както и в анонса казахте, е притеснение. Има такова притеснение в изказването на господин Борисов. Фактите обаче към днешна дата са, че фондовете не са застрашени. По няколко причини. Аз като член на комисията не съм чул такова нещо. Ние щяхме да сме първите, които да разберем. Второ, финансовата рамка, която се определя, тя е фиксирана за 7 годишен период. В цялата история на структурните фондове на Европейския съюз няма прецедент за пренасочване на едни пари, които са, да речем, за инфраструктура или за околна среда, те да отидат за сигурност. Не е имало такъв случай, или поне на мен не ми е такъв известен. Единствената причина, поради която могат да се спрат еврофондове, това е прекомерен бюджетен дефицит. Тогава се задейства процедура и на съвета на Европа трябва да вземат решение, и то с квалифицирано мнозинство, за да спрат фондовете на дадена държава. Казвате, че няма такъв прецедент, но от друга страна и ситуацията в Европа в момента е безпрецедентна, а Бойко Борисов е доста интуитивен. Може би предусеща по някакъв начин подобен развой. Вижте, то няма процедура, по която да се спрат. Сега, чрезвичайни обстоятелства понякога налагат съответно и такива мерки. Но ние към днешна дата нямаме такава информация, но това не значи, че няма аз от утре да направя всичко възможно да получа така. Това значи, че на блицконтрол ще извикаме вице-премиерът по еврофондовете, господин Томислав Дончев, ще извикаме шефовете на оперативните програми, ще извикаме шефовете на управляващите органи, за да отбърнем всеки камък и да видим къде е истината. Едно конкретно изречение ми направи силно впечатление в неговото изказване. Кохезията е изключително важна, оперативните програми са изключително важни, а пари в Европа няма в комисията и това много ме притеснява. Как така? Какво има предвид, като казва пари в Европа няма? Защо това няма? За мен е загадка, не зная как да го тълкувам. Всички оперативни програми, Кохезионния фонд, той е част от редица други фондове, които са структурните фондове на Европейския съюз. Те са 8 или 9 на брой. Те са бюджетирани, е разработена рамката, ясно е в период до 2020 година, откъде ще дойдат парите. Не си представям как така няма пари. Ами аз не си представям и затова ви питам. Ще поканите премиера, го попитате него какво има предвид. С удоволствие, стига да дойде, каня го и сега го каня от ефира. Все пак, ако си представим, че при някакви извънредни обстоятелства това наистина стане, какво означава за нас това на практика, при положение, че ние към момента не усвояваме достатъчно пълноценно еврофондовете? Значи ние като номинал, като количество усвояваме доста голяма част от европейските фондове. Даже мисля, че сме на първо или на второ място по усвояемост. Притесненията на Европейската комисия са по отношение на процедурите, с които се усвояват, и има забележки най-вече по обществените поръчки, начина по който се правят. И тук правителството е направило съответните усилия. Предстои да влезе новия закон за обществените поръчки в парламента в най-скоро време, с което се надявам да изчистим това. Но генерално проблема на българската икономика е зависимостта от европейските средства. Получава се едно пристрастяване към тях, а те все някога ще свършат. Затова моят призив към кабинета, към премиера, към вице-премиера по еврофондовете и съответно финансовото и икономическото министерство е да положат всички усилия, че ние да имаме самодостатъчна си икономика в частта, в която да не сме зависими от еврофондовете. Ние трябва да гледаме на тях като на един временен бонус, който ни дава шанса ние да се приравним към европейския стандарт, но той дългосрочно няма да ни реши и не е панацеята, няма да ни реши проблемите. Като казвате зависимост от европейските средства, какво казвате на практика? Че ние без европарите сме кръгла нула. Нямаме никакъв потенциал, никаква икономика. Напротив, тези пари са ни дадени за да изградим този потенциал, за да станем конкурентно способни. Но днес Томислав Дончев каза, 80% от чуждестранните инвестиции са под формата на еврофондове. Това не ви звучи като устойчив модел дългосрочно, при положение, че тези еврофондове рано или късно ще свършат?
И отиват главно за пътища. Не, че е лошо, но... Ами, по различни направления отиват. Между другото, по отношение на притесненията за премиера, забравих нещо много важно да кажа. И това е, че днес се одобри една програма за 113 милиона евро за рибарство, аквакултура и нали, всичките съпровождащи тематики, което не е знак, че ще спрат еврофондовете. Сега, тези еврофондове са фиксирани до 2020 година. Точно така. А ние, щом имаме притеснения сега, дали ще бъдат намалени еврофондовете? Ами какво ще правим през 2020 година, когато тези пари вече няма да пристигат така даром? Точно това трябва да направим. Ние трябва да направим икономика, която е работеща, която е конкурентно способна на европейския и световния пазар и да имаме работеща държава с износ, с производство, с технологии, с иновации, с всичко това, което е също толкова важно, колкото и въпроса за сигурността на нашите граници. Смятате ли, че този кабинет, това правителство има капацитета да го направи? Виждате, говорим постоянно за различни скандали. Да, вярвам, че може да се направи и призовавам още веднъж еврофондовете, тяхното отстояване да бъде наша национална цел, наш национален интерес и много ребром да се поставят тези въпроси в съответните формати в Европейската комисия, на срещите на премиерите на Европейския съюз. И още нещо искам да ви попитам накрая. Веднага след като Бойко Борисов изрече тези думи, заподозряха премиера в опипване на почвата по една или друга причина. Възможно ли е той да опипва почвата за евентуален нов заем? И без това миналата есен ни натовари правителството с 16 милиарда дълг. Значи този дълг е една рамка, в която ние може да теглим следващите няколко години. Те не са изтеглени 16 милиарда. Това първо. Второ, аз не съм почитател на конспиративните теории. Вярно е, че за мен е загадка защо имаме актуализация на бюджета при положение, че не е имало някакви кризисни ситуации 2015 година. Не е имало е преизпълнение на приходната част. И ние дадахме, респективно финансовия министър даде за мен един лош знак, при положение, че даде 220 милиона именно на министерствата, където не се проведаха реформите в административната реформа не се проведе. Това са 170 милиона отидаха в Министерството на вътрешните работи. Те ще отидат предимно за заплати. И това значи, че те не са съкратили персонала, който бе заявено, че ще направят. Но това е един лош сигнал. Оттам нататък, дали господин премиер знае нещо повече от нас, аз не мога да гадая. Добре, благодаря ви. Антони Тренчев от Комисията за контрол по еврофондовете относно притесненията на Бойко Борисов, че европарите ще бъдат намалени. Така се разделяме за днес. Останете с програмата на TV7.